Yashodhanandana Vrajajanarandana Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Prabhupada Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Krishna Bhagavan Swami Raja Gacchana Saraswati Sudesi Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Go Premanandi Hari Hari Bol. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Vishnu Padaya Krishna Prasad Udadeshi Mate Bhaktivedanta Swami Niti Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pachalane Nirvishesha Sundari Paschatya Deshatarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. It's just the verse 4:22. 28. 4:28. Oh. 4:28. 28th chapter, 37th verse. Okay. Shravata? Yes. Okay. Reading from Srimad Bhagavatam 4, chapter 28, verse 37. Shitoshna Vata Varshani Shitoshna Vata Varshani. Shukti Pase Priya Priye Shukti Pase Priya Priye. Sukha Dukhe Iti Dvandvan Sukha Dukhe Iti Dvandvan. Ajayat Samadashanaha. Ajayat Samadashana. Така четем от Шримад Бхагаватам, 4 песен, глава 28, текст 37. Shitoshna Vata Varshani. Shitoshna Vata Varshani. Kshutpipase Priya Priye. Shutpipase Priya Priye. Sukha Dukhe Iti Dvandvani. Sukha Dukhe Iti Dvandvani. Ajayat Samadarshana. Ajayat Samadarshana. Shitoshna Vata Varshani. Shitoshna Vata Varshani. Shutpipase Priya Priye. Shutpipase Priya Priye. Sukha Dukhe Iti Dvandvani. Sukha Dukhe Iti Dvandvani. Ajayat Samadarshana. Ajayat Samadarshana. Should I just read the translation just to everything in Bulgarian?
Translation. Through austerity, King Malayadvaja in body and mind gradually became equal to the dualities of cold and heat, happiness and distress, wind and rain, hunger and thirst, the pleasant and unpleasant. In this way, he conquered all relativities. Превод. Благодарение на своя суров аскетизъм, постепенно цар Малая Дваджа започна изцяло и с ум да възприема по един и същи начин противоположности като студено и топло, щастие и страдание, вятър и дъжд, жажда и глад, приятно и неприятно. Така той успя да се издигне над всички относителности. Коментар. Учил Прабхупада. Освобождение означава човек да престане да се влияе от двойнственостите. Докато не осъзнае духовната си природа, всеки е принуден да се бори с противоположностите на този свят, в който всичко е относително. Бхагавад Гита Кришна съветва Арджуна да се издигне над тези двойнствености, като търпеливо ги понася. Той казва, че именно те са причина за страданията на материалния свят. През зимата на никого не му се ще да се къпе, а лете всеки иска да се къпе по 2-3 пъти на ден. Ето защо Кришна ни съветва да не се влияем от двойнственостите, които идват и си отиват. За да се научи да понася двойнственостите с равнодушие, обикновеният човек трябва да се подложи на много лишения. Който се влиява от двойнственостите, се намира в положение относително по своя характер. За да се издигне над материалното тяло и да сложи завинаги край на материалното съществуване, той трябва да се подложи на аскетизма, препоръчан от шастрите. Цар Малая Дваджа направил това, като напуснал дома си, отишъл в Кулачала. Там се къпал в святите реки и ядял само корени, семена, листа и стъбла, напълно избягвайки готвените храни и дори зърното. Това са изключително сурови лишения. В днешно време е много трудно и практически невъзможно човек да напусне дома си и да отиде в някоя гора или в Хималаите и да се подлага на аскетизъм. Хората не са в състояние да се откажат дори от месоядството, хазарта, алкохола, цигарите и наркотиците и непозволения секс. Какво биха правили в Хималаите или в Кулачал? Такива лишения са непосилни за съвременния човек. Ето защо Кришна ни съветва да следваме процеса на бхакти йога. Когато следва принципите на бхакти йога, човек по естествен начин се освобождава от всички двойнствености. В бхакти йога всички дейности са съсредоточени около Кришна, а Кришна е винаги трансцендентален. Ето защо, за да се издигне над двойнственостите, човек трябва постоянно да служи на Бога. Това е потвърдено в Бхагавад Гита 14.26, Мамчи йоги обичарена, бхакти йогейна севате, сагунан саматитяйтан, брама буяя карпате. Който изцяло се отдал на правилно служене и при никакви обстоятелства не се отклонява от избрания път, той веднага преодолява влиянието на материалните гуни и достига равнището на Браман. Ако човек реално служи на Бога в бхакти йога, той по естествен начин ще е способен да владее своите сетива, езика си и другите пориви. За този, който в цялата си искрено следва процеса на бхакти йога, вероятността за падане е практически равна на 0. Но дори и да падне, той нищо не губи. За известно време неговото пренослужене може да спре или да заглъхне, но при първата благоприятна възможност той ще поднови развитието си от същото място, до което е стигнал. So this is the story of King Puranjana. Това е историята за цар Пуранджана. Most of the stories in Srimad Bhagavatam are not symbolic, they are historical events, but this story is symbolic only. Повечето от историите в Шримад Бхагаватам, те са наистина исторически събития, но тази история е символична. Yeah. And in the story, Puranjana represents the jiva or the atma. И в тази история цар Пуранджана всъщност представя джива или атма, душата. And he gets stuck in a material body and he tries to enjoy that body. Как той се намира в материално тяло и се опитва да се наслаждава на това материално тяло. Yeah. So Puranjana means the person in the material body.
Puranjana означава личността в материално тяло. So this Puranjana was very attached to sense enjoyment. He was very attached to his wife. Този Puranjana бил много привързан към сетивно наслаждение и към своята съпруга. And there's a principle, whatever you think of when you die, you become that. И такъв принцип, за каквото си мислиш в момента на смъртта, постигаш такова съществуване. If you got so much material attachment to a certain object or person or animal or whatever, you're born in that body. Ти имаш много голяма привързаност към определен обект или личност или дори животно, ти ставаш това. So Bharat got attracted to a baby deer, and he thought of a deer when he died, he became a deer. Бхарата Махарадж, той станал много привързан към едно бебенце сърничка и в момента на смъртта си мислил за тази сърничка и следващия си живот се превърнал в сърна. Puranjana thought of his wife, so he became a woman. А Пуранджана в момента на смъртта мислил за съпругата си и станал жена в следващия живот. So if you think of your horse, you become a horse. I think you're an elephant, you become an elephant. Мисли за коня си, ставаш кон. Ако мисли за слона, ставаш слон. Of course, most people are probably going to think of human beings rather than animals when they die. So they become human beings, more or less. Повечето хора мислят за други хора в момента на смъртта си, затова пак стават хора. So Puranjana was born as a woman, and then this Malaya Dwaja, who was described in this verse, was the husband. И така, Пуранджана, той се е родил като жена, а този Малая Дваджа, който се описва в този стих, това бил съпруга на тази жена. And fortunately, the husband was quite austere. He was not a sense gratifier. So the wife also became very renounced. И за щастие, съпругът, той бил много отречена личност, той не бил толкова много привлечен от сетивното наслаждение и неговата съпруга, също следвайки примера му, станала много отречена. So it is prescribed that kshatriyas, kings, warriors, etc., after they enjoy in the material world, household life, and raise their children, they should renounce. Предписано е, че великите личности, като кшатриите, войните, след като се наслаждават за известно време на света, те трябва да се отрекат от него. But because they were born in the mode of passion, they could not renounce completely. Но понеже те са родени в проявлението на страстта, те не могат да се отрекат напълно. So they're not allowed to take sannyas, which is complete renunciation. They become vanaprasthas. Затова на тях не им се позволява да приемат саньяс, което означава пълно отречение. Те стават ванапрасти. Yeah. So the vanaprastha renounces, but he does not renounce his wife. Ванапраста, той се отрича от света, но той не отрича своята съпруга. But nevertheless, he has to do austerities. Но въпреки това, той трябва да води живот в отречение. So the word vanaprastha means going to the forest. Ванапраста, самата дума означава да отидем в гората. So in ancient times, going to the forest meant that you did austerities. И в предишните епохи да отидеш в гората, това означавало, че отидеш да се подложиш на отречение. Yeah. So nowadays we go to the forest and we set up a tent and we enjoy. В днешно време, като отиваме в гората, просто отиваме и си правим една палатка и се наслаждаваме така. But this type of going to the forest is a little different. Този вид описан тук ходене до гората е малко по-различен. You don't even cook food. Ти дори не готвиш храна. You don't plant crops. Не се занимаваш да отглеждаш нещо. Yeah. You look for roots and dig them up, or you look for the berries on the trees. Ти търсиш горски плодове или пък изкопаваш корените на различни растения и това ти е храна. And you take the bark of trees and you make cloth out of that for your clothing. И взимаш кората на дърветата и си правиш дрехи от това и това носиш. So it's quite an austere life for the husband and the wife. Доста отречен начин на живот за съпруга и за неговата жена. So they may build a little house out of leaves and branches and then sleep on the floor. Могат да направят една простичка колиба от клони и листа и те просто спят на пода. So what is the purpose of all of this austerity? И така, каква е целта на цялото това отречение? In Sanskrit, this austerity is called tapas. На санскрит отречение думата е тапас. And actually the word tapa means to burn or to suffer.
Тапа също означава да гориш или да страдаш. So this is voluntary suffering. Това е доброволно страдание. So the question is, why do you want to voluntarily suffer? Въпросът е, добре, защо ще искаш да страдаш доброволно? We suffer enough without having to do more suffering. Ние вече страдаме достатъчно, нямаме нужда от още. So yes, if people are suffering too much, they wouldn't want to do it, but a lot of people are also enjoying too much. Да, ако някой страда наистина много, той няма да иска да поеме още. Но има много хора, които прекалено много се наслаждават. So all of this tapas or austerity or suffering is there to counteract all the previous enjoyment in household life. И така, цялото това отречение, специални покаяния са за това да противодействат на голямата доза сетивно наслаждение в семейния живот преди това. Of course, the question was, why do we have to counteract our enjoyment? Естествено, някой може да пита, защо пък трябва да противодействаме на нашето наслаждение? And it is true, most people don't want to do that, want to increase their enjoyment. И истина, повечето хора те не искат да правят това, те даже искат още да увеличат сетивното наслаждение. However, the system of Varnashram Dharma is such that though they recognize that yes, most people want to enjoy, the enjoyment is limited to some degree. Но тази система Варнашрама Дарма, тя разбира, че повечето хора искат да се наслаждават на живота, така или иначе, но тя се опитва да ограничи това наслаждение на определено ниво. This is a realization not only in ancient India, but of most civilizations around the world. И това е реализация не само в Древна Индия, но в повечето цивилизации по света. Certainly there's enjoyment, but it gets restricted. Да, ние ще имаме наслаждение в живота си, но нека да го регулираме. So they have all sorts of rules and regulations for all the people in ancient societies. И затова има всякакви правила и регулации за хората в древните общества. Of course, in the Vedic system, there's more rules. Естествено, в ведическата система има дори още повече правила. But nevertheless, that enjoyment is also allowed. И въпреки това, идеята за наслаждение е позволена. However, the scriptures also say that ultimately the goal of life is not enjoyment. Но въпреки това, писанията казват, че в крайна сметка истинската цел на човешкия живот не е наслаждение. Now, that is shocking for most people. Това е шокиращо за повечето хора. You tell them you can't enjoy in this life, they'll get very disappointed. Ако им кажеш, че те не може да се наслаждават в този живот, те много ще се разочароват. So not too many people will appreciate such a statement. Не много хора биха харесали такова изказване. So therefore the Vedas also do not preach renunciation for everyone, just a few people. Затова и ведите не проповядват отречение за всеки. По-скоро за избрана група от хора. So some people become purified up to a level where they appreciate renunciation. Някои хора, те постепенно се пречистват, за да стигнат до ниво, където те оценяват отречение. They realize that sense control and giving up enjoyment is beneficial for them, and they're happy. Тогава те реализират, че всъщност контрола на сетивата и отречението са благоприятни за тях и те са щастливи по този начин. These are people that reach a level of sattva. Това са хората, които достигат нивото на саттва. They've risen above tamoguna and rajaguna. Това означава отвъд тамогуна и раджата. So, when they get to this position, then the scriptures recommend renunciation, detachment from everything in the material world, and finally, liberation. Когато някой е постигнал такова ниво, писанията за него препоръчват отречение от този свят и в крайна сметка постигане на освобождение. That means in order to get liberation, you have to give up all material enjoyment. Това означава, че за да можеш да постигнеш освобождение от материалния свят, първо трябва да изоставиш сетивното наслаждение. So not too many people will be interested in that. Не много хора биха се заинтригували от такова нещо. Nevertheless, it cannot be forced upon people, so therefore the Vedas recommend this karma yoga varnashram system for most people.
И затова, понеже това не може да бъде просто наложено на хората, затова ведите препоръчват за повечето хора карма йога и варнашрама системата. So, why do we have to renounce to get liberation? Защо трябва да станем отречени, за да получим освобождение? Liberation means no more taking of material bodies. Освобождение означава повече не трябва да се прераждаме в материални тела. And that means you have to destroy all your karma. Това означава, че трябва да унищожиш цялата си карма. It means you have to destroy all of your desires to enjoy in the material world. Трябва да унищожиш всички твои желания да се наслаждаваш в материалния свят. Yeah. So, if you reach that stage of liberation, no more birth in it, no more karma, no more suffering. Ако стигнеш това ниво, тогава няма повече повтарящо се раждане и смърт, няма повече карма, няма повече страдание. But also, no more happiness. Но също няма и повече щастие. You have to give up dualities here. Трябва да изоставиш двойнственостите, се казва тук. So both the happiness and the suffering of the material world cause bondage. И така, и двете неща, и страданието, и щастието в материалния свят всъщност са причина за робство. And you have to give up both. И трябва и двете да бъдат изоставени. So that's difficult for most people, but some people will do it. Това е много трудно за повечето хора, но някои хора ще го направят. So there are particular processes for doing this. Има определени процеси, за да постигнем това. So this is one stage where Malaya Devaja, the king, takes Vanaprastha and he starts renouncing things. И това е едно ниво, това, което виждаме от този цар Малая Деваджа да прави. Той започва да изоставя нещата, да се отрича от света. There are two Vedic processes to help this. Има два ведически процеса да помогнат за това нещо. One is called Jnana Yoga, the other is called Astanga Yoga. Единият се нарича Гьяна йога, другия Аштанга йога. So Jnana Yoga means we cultivate the knowledge of Upanishads, Vedic scriptures. Гьяна йога означава, че ние започваме да култивираме знание за Упанишадите или ведическите писания. And in those Upanishads, it talks about dualities that you have to renounce, plus meditate on Atma, the self. И в тези Упанишади се обяснява, че ти трябва да изоставиш двойствеността в този свят и едновременно с това да медитираш върху Атма, себе. The other process, Astanga Yoga, involves doing asanas and pranayama and meditation. А другият процес, Аштанга йога, той включва правенето на асани, пранаяма и медитация. So, after this whole karma yoga, they may progress to Jnana yoga or Astanga yoga. След извършването на карма йога, те постепенно могат да прогресират до Гьяна йога и Аштанга йога. Very few people will follow this process, and it's also very difficult. Доста малко хора ще следват тези процеси и е доста трудно. Therefore, a person who gets liberation is going to be very rare. Затова някой, който е постигнал наистина освобождение, такава личност ще бъде много, много рядко. So, as Prabhupada explains in the purport, though there's liberation from the material world and the dualities of suffering and happiness are difficult to overcome, still, there's an easier process to accomplish this. Както Шрила Прабхупада обяснява в коментара, въпреки че е толкова трудно да се изоставят двойственостите в материалния свят и човек да постигне освобождение, има по-лесен процес това нещо да се постигне. The difficulty of Jnana Yoga and Astanga Yoga is that you have to stop your material enjoyment by stopping your senses and mind. Проблема, трудността при Гьяна йога и Аштанга йога процесите е, че ти трябва всъщност да спреш своите сетива от сетивно наслаждение. That is very difficult to do. А това е много трудно да се направи. Mind and senses they always want to be active. Ума и сетивата винаги искат да са активни. So, of course, and when we try to do that, it becomes a difficult process, painful process. И когато ние се опитаме да направим това нещо, да откъснем сетивата от наслаждение, това става труден процес. But you have to force yourself. Но трябва да се насилиш. And to do that, you do austerities like this king. И за да направиш това нещо, ти почваш да правиш отречения, както този цар. He has to renounce all enjoyments, restrict his eating, etc.
трябва да се отрече от всяко наслаждение, трябва да си регулира яденето и така нататък. So, the process that is easier and accomplishes more is Bhakti Yoga. Процесът, който е по-лесен и с чието помощ се постига повече, е Бхакти Йога. This process involves use of the senses and the mind. Този процес всъщност включва използване на сетивата и ума. Now, in jnana and yoga, they stop the senses and mind because they cause more enjoyment and more bondage, more karma, etc. В процесите на гьяна и йога човек трябва да спре ума и сетивата, защото в противен случай те те обвързват повече към материалния свят. So how is it possible to use the senses and get rid of your karma and get rid of your attachments? Как тогава е възможно да използваш сетивата си и едновременно с това обаче да се освободиш от карма и привързаност? So one point is that if you do the activities of your senses and mind, concentrating on Supreme Lord, you get opposite result. Concentrating On the Supreme Lord, Krishna. Тук интересният момент е, че ти използваш ума и сетивата си, но се концентрираш върху Върховния Бог и тогава няма карма. In other words, we concentrate on Supreme Lord Krishna. He gives mercy, so he destroys all the karma and all the bad effects. С други думи, когато ние се концентрираме върху Върховния Бог, той ни дава милост и то унищожава цялата карма и негативните последици от нея. And the process of destroying your karmas is much quicker than through jnana or yoga. И също процеса да унищожиш своята карма е много по-бързо, отколкото при гьяна или йога. Of course, when we concentrate on Krishna, we do have to have some sort of proper mentality. Естествено, когато се концентрираме върху Кришна, ние трябва да имаме подходящ менталитет, настроение. So, when we concentrate on our senses and mind on Krishna and we do activities, we have to try to do it with unconditional love. Така, когато концентрираме нашите сетива върху Кришна и извършваме дейности, това нещо трябва да го направим с безрезервна любов. If we serve the Lord at the same time we're trying to get more enjoyment, we defeat the process. Ако ние служим на Бога, обаче правим това нещо, за да получим още сетивно наслаждение, тогава всъщност се обезмисля. So, we're allowed to use the senses and mind. We direct them to the Supreme Lord. We serve the Lord with those senses. And we're also trying to express this unconditional love. Да, позволено е да се използват ума и сетивата, ние ги насочваме към Върховния Бог и тогава обаче трябва да изразим тази безкористна любов. So, of course, love means we have a positive affection for the Lord. Любов означава, че ние имаме позитивна привързаност към Бога. And unconditional means we do not desire any results of enjoyment for ourselves. Безкористно означава, че ти не искаш никакво сетивно наслаждение лично за себе си. So, in this process, we're allowed to do activities. В този процес на нас ни е разрешено да извършваме дейности. We're allowed to engage our senses and mind. Позволено е да ангажираме сетивата и ума си. Furthermore, in doing so, we get some pleasure. Не само това, ами когато ангажираме ума и сетивата си, ние изпитваме определено удоволствие. Why? Because the Supreme Lord is full of pleasure. Защо? Понеже Върховният Бог е пълен с блаженство. Supreme Lord is most beautiful. Той е най-красивия. He has most beautiful activities. Има най-красивите дейности. He makes beautiful music. Той прави красива музика. And beautiful dance. И танцува по прекрасен начин. Lots of fun. Има много забавление. So, therefore, to concentrate on the Supreme Lord is not an austere process, but an attractive process. И за това да се концентрираш върху Върховния Бог не е въпрос на отречение, а всъщност е много привлекателна дейност. And as a result of that concentration and service to the Lord without any desire for ourselves, the Lord becomes very merciful.
Когато се концентрираме върху Бога, без да искаме каквото и да е за себе си, Бога става много милостив. That means he destroys all of our attachments, destroys all of our karma, destroys all of the suffering. Това означава, че той унищожава всичките ни привързаности, нашата карма, цялото страдание. So the process of getting out of the material world becomes much easier and quicker. И тогава процесът да се измъкнем от материалния свят става много лесен и много бърз. And we get a better result. Ние постигаме по-добър резултат. Not only we get out of the world, but we get to the spiritual world. И ние не просто излизаме от материалния свят, но ние също така успяваме и да влезем в духовния свят. And so there we get extraordinary bliss in relationship with the Lord. И там постигаме необикновено блаженство във връзка с върховния Бог. So, though the Vedic literature describes all different types of processes, the final process and the recommended process is Bhakti Yoga. И така, въпреки че ведическата литература описва толкова много различни процеси, които могат да бъдат следвани, най-висшия крайния процес е Бхакти Йога. Okay. Question? Въпроси? Maharaj, when Krishna destroys our karma, where is the starting point? He starts from the Kutam Bijam Prarabdha, or starts from Prarabdha karma and then goes. Когато Кришна пречиства нашата карма, откъде точно се започва? Дали Кутам, Биджам, Прарабда, или всъщност той започва от Прарабда, вече проявената карма, и постепенно се връща назад и унищожава всички други последици. Yeah. So in Nectar Devotion, Rupa Goswami describes this progression. В Нектара на предаността Шрила Госвами описва тази прогресия. And in that progression, of course, we do an activity due to our desire, and we get a result which may not appear next lifetime, may appear in some future lifetime. И в тази прогресия се обяснява, че когато ние извършим дейност, има реакция. И тази реакция може да се прояви сега веднага в този живот или може да се прояви в бъдеще, в други животи. Yeah. So that karma, to give its effect, is like a sprouting plant. In one lifetime, it sprouts a little bit, but you don't know it's there. Next life, it gets a little bigger, maybe a little effect. Next lifetime, it starts getting bigger. Next lifetime, you start feeling the effects. So that's the stage. Kuta Bija and Aparabda, Kuta Bija, Parabda. These are the stages. And when Parabda needs, you experience it. И по този начин всъщност резултата от дейността, която ние извършваме, тя се сравнява с едно покълващо растение, което сега в този живот малко е покълно, в следващия живот още повече и в един момент разцъфва напълно и се появява. И това са всички тези нива на Кутам, Биджам, Прарабда. Yeah. So there, Rupa Goswami says that when we do bhakti, then it starts as the Parabda and goes backwards. Yeah. It starts with Aprarabda. Parabda, your present karma. И Рупа Госвами обяснява, че когато започнем да практикуваме бхакти йога, нещата започват наобратно. Първо почва да се унищожава Прарабда. If it were to be the opposite and start with the Prabda, for many lifetimes you wouldn't feel any effect of bhakti at all. Because all the invisible ones taking many years to get rid of those, and many lifetimes. Then finally, in one lifetime, you get rid of your Prabdas. Това е доказателството, че процес почва да работи от Прарабда карма, вече проявената ни карма да се унищожи. Защото ако започваш от Апрарабда, не проявената карма, тогава ще трябва много дълъг период от време, за да може ние да изпитаме ефекта от практикуването на бхакти йога. Yeah. А още в момента, в който ние почнем да практикуваме, усещаме. So the example of Prarabdha karma, the karma experience now, is the example of chanting the holy name once purely, and then suddenly the dog eater, that's his Prarabdha karma to be a dog eater, suddenly he's no longer a dog eater, he's better than a brahmana. И примерът, който се дава, за да се покаже как нашата Прарабдha карма веднага се унищожава и се променя, е някой, който всъщност е роден в семейство на кучияци, който веднъж повтори святото име, той вече не е на този статус, а изведнъж той става браман. По-висше браман. Of course,
Gyanis will say, you cannot destroy your prarabdhas in this life by jnana or yoga. Your prarabdhas must stay. Естествено, гьяна и йогите, практикуващи в този процес, те казват не. Ти в този живот не можеш да унищожиш твоята прарабдha карма. Тя трябва да остане. So you cannot destroy your birth. If you're born as a Sudra, you're Sudra this lifetime. You can't do jnana at all. Ти не можеш да промениш твоя социален статус. Ако ти си роден като шудра, ти си оставаш шудра до края на живота. Точка. Това е положението. You have to wear out your karma of this lifetime, then that's finished. Трябва просто да си преминеш през тази карма в този живот и чак тогава тя ще бъде унищожена. And the Vaishnavas say no. You can become a Yajika Brahmana if you are Dokida right now. No. Yeah, that's the whole controversy. Обаче вайшнавите казват не. Ти можеш да станеш брамана, който извършва жертвоприношение дори сега, в момента, просто чрез следването на процеса на повтаряне сетите. And that's, of course, the position of the Smarta Brahmanas also. И Махарадж казва, точно това е големия проблем. Това е, което казват Смарта Брамани. You cannot change your birth. Не можеш да промениш своето раждане сега. So your varna is fixed by your birth, and you cannot change that. Твоята варна е фиксирана от момента на раждането ти и ти това нещо не можеш да го промениш. But we say, no, you become a Vaishnava, you're superior to anybody, superior to a Brahmana. Ние казваме, не, ако ти станеш вайшнава, ти веднага ставаш по-висше от всеки, дори и от брамана. Аз искам да опитам тук. Ние виждаме, че чуваме и виждаме, че преамоданите стават повече дори от брамани, независимо какво му е раждането. Но преди това също време виждаме, че природата на дадена личност си остава, както самия Кришна казва в Бхагавад-гита на Арджуна. Ти не можеш да промениш, ти ще бъдеш принуден от твоята материална обусловена природа да действаш. Как да разбираме, изглежда като малко противоречие или как да Махарадж да разясни това, което изглежда като противоречие. So we hear that someone who chants the whole name immediately he becomes even higher than a brahmana. Mm-hmm. On the other side, Krishna is saying to Arjuna that one cannot just simply like that change his nature. He has a certain nature, so it looks a little bit like a contradiction. To understand. Mm-hmm. Well, it's this idea of you cannot change your nature. That's for non-devotees. Тази идея, че ти не можеш да промениш своята природа, това е за непреданите. So that's why they have the Varnashram system. Very difficult to change your nature. Over many lifetimes you can change. Затова те има тази Варнашрама система. Ти не можеш да промениш природата си. Можеш да я промениш, но това ще отнеме много раждане. Yeah, so if you're born a Sudra and you're in Tamagun, you follow the rules for a Sudra in the Varnashram system, you do your occupation nicely, gradually become purified over many births, and then you become a Vaishya. And then you follow Vaishya regulations for many births, then you become a Kshatriya. Then you follow those rules of Kshatriya for many births, then you become a Brahmana. So, very gradual change. Това е много постепен процес на промяна. Ако ти си шудра и си в Тамагуна, следваш предписаните си задължения, много раждания и постепенно се издигаш и ставаш вайшия. Следваш своите задължения като вайшия, много животи и тогава ставаш кшатри и така, много постепенно. Yeah. So change is always possible, but it's, of course, a little bit difficult. Промяната винаги е възможна, но е малко трудна. To make it a little easier, then they have a whole system called the Varnashram system to gradually, certain rules are there, so you get purified. Но за да направят по-лесна, те имат тази система Варнашрама Дарма, където има различни правила и постепенно те те пречистват и ти по този начин се издигаш постепенно. But Krishna gives us the easy process. Но Кришна и дава по-лесен процес. So a person who's even lower than a Sudra can very quickly go beyond the Brahmana. Някой, който е дори по-ниш от шудра, той може много бързо да стигне до позицията на брамана. And the reason is that bhakti is a spiritual process, where the other processes are not spiritual. И
Истинската причина е, че бхакти е духовен процес, докато другите процеси не са истински духовни. Yeah. Bhakti is the internal energy of Krishna, Swarup Shakti of Krishna. Бхакти е Shakti. вътрешната енергия на Кришна, Сваруп Шакти. Yeah. So it is nirguna, beyond the goodness. Тя е ниргуна, отвъд гоните. So the effect is very, very strong. И затова ефектът е много, много силен. Чухме, че както е най-висшият процес и може ли Махарадж да, понеже той е най-висшият процес, той е универсален и трябва да включи останалите процеси в себе си, може ли Махарадж да обясни как другите процеси, карма, яна, йога, се включват в практика? Because we heard that Bhakti Yoga is the highest process and it's universal. So this would mean that somehow this process should include other process. Can you explain how Bhakti Yoga actually is including? Yeah. Yeah. So, whatever results you can get from karma, jnana, or yoga, you can easily get from bhakti. Каквито резултати можеш да получиш от карма, гьяна и йога, ти можеш много лесно да ги постигнеш от процеса на бхакти. Yeah. Just like if you get a PhD in engineering, then you'll have all of the other previous qualifications. Както, например, ако ти си постигнал PhD, инженер си, ти автоматично вече имаш всички други предишни квалификации. So if you want, Krishna can give you Svargaloka or Brahmaloka. Ако има желание, Кришна може да ти даде Сваргалока, райските планети, или Брамалока. And he can give you liberation. Може да ти даде освобождение. He can give you siddhis of yoga. Може да ти даде мистичните сиди на йога. But usually devotees don't want these things. Но обикновено преданите не ги искат тези неща. So instead they simply want prema, so Lord gives them prema. But sometimes he may give them other things like Dhruva gets, Dhruva Loka, etc. Обикновено Кришна им дава директно према, понеже преданите не искат други неща. Но някой път той им дава други неща, както например на Друва Махарадж дава цяла планета, Друва Лока. Може да знам въпрос. Ако практикувам бхакти йога, трябва да се... Как става процесът на освобождаване от дуалното и от привличането в нещата, това трябва да се става постепенно, усещаме го, че сме на прав път, или някак се натрупали и изведнъж се отваряме за тези неща? If we are following the process of bhakti yoga, how we become free from dualities? Is it gradually feel that we are getting free, or is something that at some point it comes and it's just like, okay, we are free suddenly? Yeah. So it depends on the individual case. Зависи от индивидуалния случай. Sometimes it may be very sudden. Понякога може да е изведнъж. Particularly if one has done no offenses or aparadhs in previous life or this life. Ако особено човек не е извършил оскърбление в предишния живот или в този живот. If we've done aparadhs, then the process takes longer, slower. Ако обаче сме извършвали някакви оскърбления, тогава процеса по-дълго време отнема. So it's described, we go through, Bhajana Kriya, Anartana Vritti, Nishtaruchi, Asakti gradually. So in that process, gradually our dualities, our anartas, etc. are getting destroyed. Ти преминаваш през един процес, който описан в книгите Баджана Крия, Анартана Врити. Постепенно се изчистваш от тези двойнствености. And when we get the realization of Krishna and Bhava, then all those dualities are gone. Когато обаче постигнем нивото на Бава и постигнем пълна реализация на Кришна, всички двойнствености изчезват. We're automatically liberated at that stage. Ние сме автоматично освободени. Maharaj, I have a small doubt. We say that someone who is Vaishnava, who faith in Krishna and chants the name, immediately from very low position, he goes to very high position. And we see this because devotees, they completely change their life. But we see that sometimes after some practice of bhakti yoga, they may come back to some
bad habits Yeah. of a person that is not very Yeah. high, Yeah. essentially. So how to understand this? Mhm. Shall I explain what we? Съмнението ми, въпросът ми виждаме, че преодадени могат веднага да се издигнат на много висока позиция, като приемат процеса на бхакти йога и живота им е напълно трансформиран, но също така виждаме, че след известна практика те могат да се върнат към някои от старите си лоши навици. Как да разбираме това нещо? So, bhakti is like a seed that gets planted and it gradually grows. Бхакти е като едно семе, което бива сложено в земята и постепенно започва да расте. So it's a seed, it grows a little bit, it grows bigger, bigger, bigger. В началото е семенце и започва да расте и става все по-голям и по-голям. So in the beginning stages, it is a little bit sensitive and it may wither or whatever. В началните нива това малко растение е всъщност много деликатно. You don't water it for a few days, then it withers. Ако не го полееш няколко дена и може да напусне. If it gets bigger, then you may forget to water it for a few days, but still it's there. Ако обаче растението стане доста голямо, дори и да забравиш да го полееш няколко дена, няма проблем. Yeah. So in devotional service, we start in a process where we have a little devotion there, and we're watering it with hearing and chanting and all our sadhanas, and it starts to grow. И така, в началото на нашия процес, растението е много малко, обаче ние започваме да го поливаме и то започва да расте все повече и повече. But because it is weak, then there's so many possibilities of disturbance. Обаче, понеже в началото растението е много деликатно, има толкова много външни причини, които могат да го повлияят. And that's because, along with this little bhakti creeper, we do have all of our previous desires, our anartas, and so many things, impressions, karmas, etc. They're also causing effect on us. И това е защото в началото имаме това малко деликатно растение на бхакти, обаче около него има толкова много други растения на нашите различни навици, желания, те са също там, цялата ни кара. But by the process of bhakti itself, gradually these things get destroyed. Обаче, просто следвайки процеса на бхакти, постепенно всички тези други неща те биват унищожени. So there's a certain stage called nishta, or steadiness. Има едно ниво, което се нарича нища или устойчивост. So this is the stage where the bhakti is strong enough and the anartas and desires are a little less, so that one can continue the bhakti steadily. И това е нивото, където неговото растение на предаността е много силно, устойчиво и другите, всички други неща така са доста намалели и оттам нататък човек може много устойчиво да продължава. But if we haven't reached that stage, then it's always unsteady and one could stop or whatever. Обаче преди да достигнем това ниво на устойчивост, човек може всъщност да е неустойчив и на тези етапи той може да спира, да започва, да спира. Yeah. So the bhakti is not strong enough and the anartas and karmas and desires are stronger. Бхакти не е много силно, а пък нашите желания, карма, цялото това нещо е доста силно и ни задушава. Maharaj Bhaktivinoda Thakur says that the greatest enemy of the conditioned soul is this attachment to the dualities. So I was wondering exactly what's the problem there. Is it because we think the good, because the dualities are good and bad? So the problem is that we think that the good is actually good. So this is our problem. Is this the real thing? Бхактивинода Тхакур обяснява, че най-големият проблем за обособената душа е тя да е привързана към двойственост. И аз се опитвам да си обясня какъв е точно проблема там. Дали проблема е това, че ние си мислим, че лошото е лошо, а пък щастието, доброто всъщност е нещо хубаво. Къде е проблема? Well, attachment to the good means actually certain things will give us comfort and enjoyment. Привързаност към доброто, към щастието означава, че ние вярваме, че определени неща ще ни дадат комфорт и наслаждение. Which means that this gives enjoyment to our body. Това означава нещо, което носи удоволствие на моето тяло. And then we do activities to get that. И тогава ние почваме да правим дейности, за да постигнем това нещо. And that gives us karma. И това обаче ни вкарва в карма. Now, we're not attached to the suffering.
Ние обаче не сме привързани към страданието. But we may be very attached to trying to avoid the suffering. Обаче може да сме много привързани към това да избегнем страданието. So make lots of effort just to avoid those things that we don't want. Правим толкова много усилия, за да избегнем нещата, които ние не искаме. Trying to be healthy. Yeah, whatever. Yeah. So many things you can avoid different types of people. You fight with people because you're defending your ego because you're getting hurt or something like that. So many different mental and physical things you can put a lot of effort into counteracting obstructions to your enjoyment, which give you pain. Толкова много неща, които ние правиме, които ние считаме, че те са трудности за да постигнем нашето наслаждение, че те ни носят болка, ние се опитваме да се борим срещу тия неща. Може да са определени хора, може да е някаква ситуация, примерно здравословен проблем. Ние се опитваме да го премахнем това нещо, понеже ни спира възможностите за наслаждение. But that pain also is just due to our bodily identification. Но тази болка и проблем идва също заради това, че ние се отъждествяваме с тялото. So those dualities, both of them are basically increase our attachment to those dualities and working, to avoid the pain and get the happiness. They increase our material identity. Но и двете състояния, дали се бориме да постигнем повече щастие или се борим да премахнем нещастието в нашия живот, и двете те засилват нашата идентификация с нашето материално тяло. This is our raga and dvesha. Това е нашата рага и двеша. And behind that is asmita, or our material identity. И есенцията на това нещо е нашата материална идентичност. Behind that is ajnana, ignorance. А зад тази материална идентичност е невежеството, агьяна. And after raga dvesha, the bottom is abhinivesh. А най-ниско е абинивеш. We get completely absorbed in our body. Напълно сме потопени в нашето материално. So better than not to fight this, but just to try to get used to them and not be affected is this. Oh, well, yeah. Тоест, какъв е начинът да се справим с тази ситуация? Просто не трябва да сме повлияни от тях. So in Bhagavad Gita, chapter 2, this is what Krishna says, yeah? Hot happiness and distress, hot and cold, you become indifferent to it all. Във втора глава на Бхагавад Гита Кришна казва на Арджуна: щастие, нещастие, трябва да станеш безразличен към всичко. Because we understand it only has to do with the body. Защото трябва да разберем, че тия неща са просто свързани с тялото. And that's what the king's doing here by doing all these austerities. И това е, което този цар се опитва да постигне тук, подлагайки се на всички тези отречения. What? Toleration. Търпение. So it seems so the second chapter of Bhagavad Gita is already very high. Yeah. Well, of course, that part is jnana also. Изглежда, че още е втора глава на Бхагавад Гита, тя говори за такива високи теми. Махарадж казва, да, всъщност там се описва гьяна в началото. So actually from that then he goes back to karma yoga and says, Arjuna, you should do karma yoga. И оттам Кришна отива до карма йога и казва, всъщност Арджуна ти трябва да се ангажираш в карма йога. To illustrate the fact that by doing bhakti you transcend even sattva, generally even the Vaishnavas, though they accept it theoretically, they never practiced it in terms of changing their varnas. Please repeat. Yeah, though theoretically the Vaishnavas accept that you do bhakti, you transcend the gunas and varnas, etc. In terms of practicality, nobody actually dared change their varnas by saying, I'm a devotee, therefore I'm not going to be a Sudra anymore. I'm going to be a Brahmana. They never dared to do that. Но дори вайшнавите, които теоретично приемат идеята, че ти можеш да си промениш напълно материалното положение, просто като практикуваш бхакти йога, на практика никой вайшнава не е смел да прави такова нещо. Да кажем, аз, понеже практикувам бхакти йога, аз преди бях шудра, сега вече не съм. Не, те си запазват социалната позиция, така каквато е. Yeah.
But then Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he said, okay, Bhagavatam says that the dog eater who chants the holy name once purely, better than the Brahmana. So therefore he said, anyone who has Vaishnava Diksha is superior to a Brahmana. So he gave the Brahma Gayatri and gave the thread to the men, Но which was shocking for the smartest. But he did практически that. това, което виждаме, че Бхактисиддханта Сарасвати Такур е направил, което е било супер революционно за неговото време, е, че той е казал, не всеки, който повтаря святото име на Бога, той става по-квалифициран дори от брамана. Затова дори на хора, които по раждане не са били от брамински семейства, след като са получили Вайшнава Дикша посвещение като вайшнави, той им е давал брамана шнур, т.е. признавал ги официално за брамани. И Брама Гайатри, което е било голяма революция по това време. But I think it's a mistake to think that our goal is to become a Brahmana. Но аз мисля, че е грешка да си мислим, че нашата цел е да станем брамана. Our goal is to be a Vaishnava, Нашата цел е да бъдем вайшнава, which is superior to a Brahmana. което е по-висше от брамана. Yeah. So therefore, getting the thread and getting the Brahma Gayatri mantra is only to affirm that we're superior to the Brahmana, not we become Brahmanas. Така че, когато един вайшнава получава брамински шнур или браминските матри, той прави това нещо само за да покаже, че той е дори на по-високо ниво от брамана, а не, че той иска да е равен на брамана. Or it can mean that when we say Brahmana, becoming a Brahmana, it means to be a Vaishnava. Because that's the real Brahmana, one who knows Brahman, and Brahman is Krishna. So therefore the real Brahmana is the one who knows Krishna, who is a Vaishnava. So therefore it's just another symbol of being a Vaishnava. Или може да се разбере по друг начин, че някой, който всъщност е вайшнава, той вече познава Браман, познава Кришна. От такава гледна точка той е и брамана. Yeah. So if you're a Vaishnava, you're doing devotional service. It includes everything else. Ако ти си вайшнава и извършваш прямо служение, това вече включва всичко останало. So he's asking about this, being a devotee include everything else. Yes, so it includes being a Brahmana even, or better than a Brahmana also. Както той питаше за това как бхакти включва всички останали процеси. Ами точно по този начин. Някой, който извършва прямо служение, той е и брамана. Всъщност той е дори по-добър от брамана. Това означава ли, че ако някой извършва дейности на обикновен работник, на шудра, но той ангажира тази природа изцяло в служение на Кришна, въпреки че тя изглежда на шудра, тя всъщност е трансцендентална. Тоест това ли дейността изглежда като ремонт на боля или нещо, но в служението Кришна това... Does that mean that if someone is a devotee but he is engaged as a Shudra, when he offers his Shudra duties to Krishna, this is transcendental? He is a Vaishnava, but he is a Shudra. So Shudra what? He is repairing something. Oh, that's his occupation. That's not his real nature. It's just his occupation. So it doesn't really matter. If he's a Vaishnava, he's superior to even the Brahmana. He would, no matter what occupation he do, as long as it's not sinful. Това е просто неговата работа. Той работи каквото трябва да работи. Обаче, ако той дава прямо служение на Кришна, той е дори по-висше от брамана. So, Maharaj, how my mind is a little bit struggling to understand these two things at the same time. So, he is Vaishnava because he's chanting the holy name and he's doing devotional service. Yeah, he's beyond the gunas. Yes. But at the same time, let's say, according to his nature, he's whatever, he's digging outside in the street or doing some very low job. But usually he's just doing that to support his body. Yeah? Gets the money so he can eat and support his family. Махарадж казва, да, той каквато и дейност да извършва дори да е нищо, той просто го прави за да се грижи за тялото си и за своето семейство. Yeah. My material logic says that if he becomes higher than a Brahmana, immediately he should be engaged only in activities higher than those of a Brahmana and should not be engaged in activities lower than those of a Brahmana. That's my material logic. Well, the other logic would be if you're beyond the gunas,
any occupation, doesn't really matter. Whether, because you're beyond the gunas, so you do a low occupation, you're no longer in the gunas. Even if you're doing a Sudra occupation, it's not in the gunas anymore. Jadabharata was doing, he was engaged to. Yeah, scarecrow. He was like a scarecrow, but he was not in the gunas. So therefore, the occupation, from material point of view, of course, yeah, you're in the gunas, but from spiritual point of view, no, you're beyond the gunas. Аз казах, че моето разбиране, ако някой ангажира на дейности по-висши от тия на Брамана, тогава не би трябвало той да се ангажира в никакви дейности по-ниши от дейностите на Брамана. И това е моята логика. Значи казвам, има и друга логика. Ти ако си в по-висша позиция от Брамана и си на трансцендентална платформа, тогава за тебе вече няма значение какво точно правиш. Каквото и да се наложи да правиш, нямаш проблем да го правиш. Защото си на трансцендентална. I have a question. Is it what is the process in Bhakti to help other people who are in Tamas Guna to get out of Tamas Guna, get maybe into Rajas or Sattva? Аз имам въпрос. Какво практически правим в процеса на Бхакти йога, за да помогнем на хората постепенно да се издигнат от агуните на невежество и на страст? So the easiest process of getting out of the gunas is to do bhakti yoga. So we preach bhakti yoga and chant Hare Krishna to everybody. Най-лесният начин всъщност да се издигнеш в гуните е да практикуваш бхакти йога и затова ние това, което обясняваме на хората, да практикуват прямо служене и да повтарят цялото име Харе Кришна. If we try to put them into varnas, like Sudra Varna, okay, you got to do Sudra occupation, follow those rules. It's going to take a long time, and you have to have a whole system there, where gradually, life after life, they can progress through the different systems. Ако ние се опитваме да издигнем хората от гледна точка на тази социална система Варна Шама, първо ти трябва да ги поставиш в точно определена позиция и да има цял сет от правила, които да им помогнат постепенно да напредват. И трябва цялата система да имаш установена, защото това отнема много животи, значи те трябва да могат да прогресират в продължение на много животи. But what about atheists, for example, who are in Tamas Guna? Can they be saved Atheists? if they're atheist or they are saying they belong to another religion, but Okay. actually they are not doing they're not following anything. Yeah. А какво правим за атеистите, които примерно са в Тамогуна и те не следват никаква религия? Как може на тях да им помогнем? Yeah. So we cannot preach directly to them because we say it is, offense to the holy name to chant to the faithless. Не може директно да им проповядаме, защото има такова правило, това оскърбление към святото име, ти да проповядваш на безверни хора. Yeah. But though we cannot preach to them, we can expose them to bhakti, to the name, to prasadam, etc. Въпреки че обаче ние не може директно да им проповядваме, да им обясняваме философията, ние може да ги поставим позиция, където те са облагодетелствани от процеса. Те могат да получат прасада, могат да чуят святото име и получават полза. By that contact, which is like accidental or unconscious, the jiva, the atma, gradually develops a little bit of inclination to the Lord. Чрез този неосъзнат контакт, постепенно тяхната атма или джива, живото същество се събужда и напред. Hare Krishna. Харе Кришна. Изходне Бхагавата. Jai. That's really complicated to understand with material logic. Well, Krishna destroys all gunas, all karmas, everything. Okay? What's the point? It's like Murugari the husband. He was not even a Sudra. He was worse than a Sudra. Sri Bhakti and Baba. He's beyond the gunas. So then, does it depend, Maharaj, on how sincerely and seriously we embrace the process of bhakti? Yeah, of course it depends on your background and how much faith you have and whatever, and your endeavor, plus the mercy. In that case, Narada wouldn't get special mercy on him. So, Yeah. But his qualification was
he was willing to respect Narada Muni. So he was mercy. Hare Krishna. Yes. Вишну, Бога има различни имена. Вишну означава да привлича всички. Вишну означава да се проникваш. И на санскрит някой, който прочита Вишну, думата е Вайшнава. Тоест Вайшнава означава някой, който преодае на Кришна, на Бога. Значи, Баба Махарадж според мен топ-3 от нашите духовни. Това не е телефон. Не знам, това на този на... Сад. Италяни. Италяни. Тук ли е? Той се стъпва, Италянец. получава превръща и много книги, които имаме. Шилто се шилто това. Баба Махарадж колко е? 70 и колко? Години ли? 75-6. Той ходи на фитнес. Защото е културист. Дига 130. Има черен план покара. Много специална личност. Работи.